Здравейте и добре дошли отново в S-Lux Channel. В това видео ще ви представя едно кратко, но съдържателно ревю на Mercedes-Benz S-класа W222. Модел, който съчетава най-доброто от немския автомобилен инженеринг. На пръв поглед дизайнът на W222 впечатлява с елегантните линии, характерната радиаторна решетка и отличителните LED фарове. В интериора се откроява висококачествената изработка, кожените седалки, дървените елементи и мултимедийната система Command. Те предлагат усещане за първокласен салон. Комфортът е несравним, отопляеми и масажиращи седалки, адаптивно окачване Magic Body Control и акустична изолация, която ви откъсва от външния свят. Под капака може да откриете различни версии, от икономичен тройка дизел до могъщия 2.8 в AMG вариант. S-класа не е просто кола, тя е преживяване. Ако искате да научите повече или обмисляте покупка на W222, останете с нас и не забравяйте да се абонирате.